Здравейте, хора! Вчера ви обещах да снимам с новия ми фотоапарат, който е Sony. Ако дано повече да ви харесва качеството, може да споделите долу в коментарите дали е по-добре или не. Също така може да се абонирате за канала, да харесвате, да споделяте и да ми помогнете да развия моя канал. Също така искам да говоря с вас по една в момента много актуална тема. Това е как ще се справяме с агресивните шофьори на пътя. И отговорът на държавата е с осигуряване на психиатър, така по тяхните думи. Това влиза в тези нови 17 мерки за справяне с агресивността на пътя. Сред вас има ли агресивни? Може да напишете долу в коментарите дали има въобще някаква полза от това. Правя наистина кратки видеоклипове. Още съм нов, още разработвам своя канал. Надявам се да ми помогнете да имам повече гледания и повече абонати. По-нататък ще започна да обработвам видеята си. Така че знам, че в момента клиповете няма да са кой знае какво. Но човек се учи все пак. И затова очаквам да се абонирате за канала ми и да ми помагате по този начин. За сега е това. Хубав ден от мене.